Чай, аз. Да, да го усече, ако искаш. Ти е трудно, Тя е малко брадват. Ванка, сечи пут наклон, не надолу. Не долу, бе. Ма я да видя. Я го вземи го Гогер. Не бе. Ама там, или ти мислиш да го извъртим? Да го извъртим, да го извадим. Не, се е направо. Или да го извъртите и ще мине. Абе, толкова стане на 2 часа, ще го извадим. Аха. Не бе, днес ще мине, аз сложих някакви дървета отзад. Абе, мани, знаеш как гадно те парзал. Не, той ще мине без проблем. Да, да го пробвам, няма смисъл да се мъчи. Трябва ще взема по-голема. Аз се пази, тук има кравешки, лайна, всичко как не, ти трябва. Не, това не е страшно. Пръска много. И да ми спръска болин. Сега че ще дава газ, пак да се покрием малко, ама... Нали, поне малко съображение. Типа, бати офродър. Прескочи. Абе... Това дърво да знаеш, че е сложено с цел върто. Не. По-скоро е паднало, ама държи само страни. Ама аз нямам мира, моите много се пързал. Мен съм широки гуми. Тук ме пресняваше да не е такова. Ма дайте го обърнем надолу към дерето, е тук го сложим една пред... Сега вече може да мога да изкарам. Да го пробваме. Сега вече мога да го извъртим. Го дигнеш и направо да го извъртиш на некъде. Боги, я след седи малко долу. Дай ми го на мен, башна. Тук? Че там ще държим. На барко сега. Да, опа! Аз те го извадиха вече. Добре, сега съм. Сега обаче, според мен ми нищо с газ. Да не се клъзне тук, да имаш усилка. Иванка, това може да отим. аз сметам да снимам, Вани. Именно с газ мини, за да имаш усилка, да няма време да се клъзга на никъде. Тук е да знае. Късми? Да? Как би ти да влезе? От някъде сте нафреш, аз съм по-дебел и слезнах. Аз ви сечем клоните. Врати, какво става? Заеби сечена ти, бази ги клони чул как не имаме въжето, това е лошо. Да, опънем аз, бе. Той брат не иска да опънем, но още не сме напредени планки, те кубинки, добре, че с равната подметка, че после няма чистане. Да. Не, това много кофти дигаше целият джип на една. Да, не бе, той направо като стъпи задницата и те фърли, предницата е тежка и минава, задницата направо си я фърли. Не, тук без проблем. То държи кул. Гад! Това без дървото е добре. Я, дръж по-сурът за малко. Мога да ти изтупам краката. Не, нищо не мога да ви спокойно. Само, че колко кал ще изкарам. Имаш от това гумените. Магазите ме взели.